на въздух и се оправи. Господине, много ви моля, дайте ми вашия телефон. Викам, не, аз не съм те спасил да ти дам телефон. Не искам да ми благодариш. Просто това е мой дълг. Да. Не искам да ме черпиш и до такова. И това ли е стрелянко? Не, това е Някакъв- огнесмукач. Огнесмукач? Да, Огнесмукач. фламен фрезер. Да, добре, как го гълта? Виждам. Гълта пламък. Гълта пламък. Гълта пламъка и по този начин. Да, той ще почне да го гълта. Дали не е насочено правилно? Чакай. Не. Аз ще ти То го... се регулира, да виж. Айде се. Не, трябва малко да подагреем цялата тази история. Най-вече спиртника да подагреете, спиртника да почне да фучи. И почва да прави дззззз, нали така? Не, почва да се върти, така. Да. Добре, а не прави